Здравейте и добре дошли в последното видео за 2020 година, официално най-бързо преминалата година в моя живот, предполагам в твоя. Точно така, като цяло всяка една следваща година минава по-бързо от предходните. Абсолютно. Явно това е някакъв такъв градивен процес. Да. Колкото повече нарастваш на години, толкова по-бързо минават годините. Да, повече неща започват да се случват и все по-бързо минават годините. Няма да забравя баща ми. Веднъж ми беше казал, че бързо му минали всички години, си кажеш, че на 100, бързо му минават всички години, но от 30 до 40 най-бързо му минали годините, тъй като децата му започнали да порастват, започнали да се случват много неща и наистина това десетилетие му е минало най-бързо. Така че може би... Ей, не сме все още 30, ние сме... 20. Ами да, обаче и сега ще е 30. Да, бе, от 3 до 30. Да. Ти сме на 30. Не точно, но... От 1 януари ставаме на 30 автоматично. Не. Реших да запиша това видео много спонтанно, просто исках в канала Ива Друмева да има едно последно видео за 2020 година, така по-тематично. А днес с Ростин си записахме целите като едно бъдещо семейство. Беше наистина много, много странно за мен, защото за първи път ще записвам целите си с някой друг, вече като едно цяло. Винаги до сега съм записвала целите си самичка, сама за себе си, пиша си какво искам да се случи. Както знаете, тази година се сгодихме, така че през 2021 сме решили да си направим сватбата, официално да станем семейство Кузманови. Oh, вече сме започнали организацията по сватбата и бих казал, че това е така най-голямата и най-главната ни цел за идната година. Но разбира се, като едно бъдещо семейство решихме да си напишем и общите цели, които искаме да осъществим след като вече станем официално семейство. Като сега ще споделим няколко от нашите цели като бъдещо семейство за предстояща 2021 година. Няма да споделям всичко, само едни от най-важните цели, най-интересните такива. Да може да няма измъкване после. И вие да знаете, че и да това са ни цели. Имаме по-голяма отговорност. Да сме по-отговорни към тези цели. Да, добре. Ще започнем с първата. Макар че те са хубави. Така че то е за наше добро да ги, за наше добро да ги изпълним. Е, абсолютно, така, да. Да. Първата ни най-важна и главна цел, след като вече станем официално семейство, по която цел ние вече така ден, че сме започнали до някаква степен да работим, защото това е нещо, което се случва не е така изведнъж, не се случва за един ден, трябва да се работи върху него. Тази цел е да структурираме семейството ни правилно, да изградим правилна структура, защото смятаме, че това е нещо, което трябва да се направи в самото начало на едно семейство, не просто да оставим така нещата да се случват от само себе си и да излизат проблеми постепенно в годините, защото това може да ни развали взаимоотношенията. И просто има някои неща, които може би отстрани изглеждат като малки детайли, но всъщност трябва да бъдат изговорени, трябва да бъдат структурирани правилно, като, нали, говорим за финанси, да, пример, за това какви роли ще се разпределят в семейство и други подобни неща, които всъщност хората много често се карат за тях и заради подобни такива малки неща стават големи проблеми и хора се разделят. Ние не искаме това да става при нас. Така че ни е много важно още от началото тези неща да бъдат изговорени и да направим правилната структура. Да. Това е най-главната цел. Много добре обясни. Това е основата, така да кажем. Втората цел, за която много се вълнуваме и вярваме, че вие също се вълнувате, е това, че ние ще създадем общ YouTube канал на нашето семейство, в който ще споделяме влогове от нашия съвместен живот и ще говорим по различни теми, свързани с семейство, и вярваме, че ще бъдат интересни на много от вас. Точно така. Това е нещо, за което определено доста сме си говорили с Ива. И вярваме, че ще ни облегчи до някаква степен в снимането на клипа, защото в момента, както знаете, с тези два отделни канала, като ходим някъде на почивка или някъде като пътуваме, просто всеки един от двамата записва отделен влог. И малко безсмислено, ако трябва да сме честни, защото снимаме ни същи неща. И по-голямата част от аудиторията ни следи и двамата. Да, и също така вярваме, че и за хората, които ни следят, ще е по-добре да гледат само един клип, а не да гледат два отделни клипа. Да. Едно момиче беше писало. Точно ще да кажа, че ми беше много смешно. Първо споделя клипа на Ива и след това споделя моят клип и пише: а сега може да видите и почивката на Радо Ива от перспективата на Радо. От гледната точка на Радо. Да, пък той е. Пък то е едно и също. Това е също. И много често, когато сядаме някъде сме на почивка, например, да хапваме в някой ресторант и изкарвам моята камера, снимаме сега да кажа какво сме си поръчали. Много бавно става. После снимаме мене аз какво съм си поръчал. И става много бавно и да, отстрани е смешно и смятам, че когато сме и семейство е още по-излишно цялото това нещо. Ще продължим нашите отделни канали, защото вярвам, че много хора ще попитат за това и ще ги интересува. Да, със сигурност ще ги продължим, просто съдържанието
може би няма да е толкова много с влогове. Да. Просто защото ние от тук на там, след като станем семейство, още повече ще бъдем заедно и още повече ще правим всичко заедно. Така че няма смисъл да снимем отделни влогове, освен ако... Не знам, нещо би... много специфично, слъжи да. Само към теб или само към мен. Само към теб. Да. Да, това, за него ще говорим за бъдеще със сигурност повече, за да може вие да знаете детайлите и какво да очаквате реално, но със сигурност един общ канал ще бъде нещо, към което ще се стремим повече стреми, и ще да, за новата година. И там ще си влагаме повечето усилия. Да. Третото нещо, за което аз много се вълнувам, смятам, че и ти също се вълнуваш, е първата ни обща кола, да си купим нова кола, защото определено имаме нужда от това и то кола, която да бъде по-голяма, по-хубава, по-нова, по-висока. Да. Защото в момента с това BMW, което аз имам, честно казано, ни е доста некомфортно. Особено... Аз не го карам. Да, и тя не го кара, защото той е ръчка, не е автоматик и също така самата кола просто е доста тежка, вулана е по-тежък е, защото е спортна кола и... С задна предавка, не е толкова стабилна кола. Не е толкова лесна за каране от нея. Аз съм окей, обаче... Ти си много свикнал, даже доста добре караш. Да, обаче и на мен, честно казвам, ми писва и ми е много некомфортно, защото просто... Седалката. Еми, седалката, много съм ниско, няма пространство в колата, ако искам нещо да си натоваря, да свърша работа, така че... Това смееш, от някаква дори кола, но не можеш да си вземе нормално. Да, да. Но... Така че една нова кола със сигурност ни трябва. Да. И обмисляме след сватбата. След сватбата, да. Вече официално да си взема. Аз много исках да си взема кола още преди време. Сам, нали, да си я купя, да си имам друга кола, обаче сега съм... И аз също, че... не помниш ли? Да, ти също искаш някаква кола да си вземеш. В София да си даже като дойдох исках да си взема кола. Да, обаче сега осъзнаваме, че е по-добре, че не сме си взели отделни коли. Почакай да ги правим тия коли. Да, просто излишен разход и... Безмислено ще да. И сме примерили през това тинейджерско мислене. Да. Всеки тинейджер иска кола. Да. Нормално е, но за всяко едно нещо си има правилното време и вярваме, че след като вече станем официално семейство, това ще е правилното време за нас да си вземем нова кола. И аз ще карам колата, да. Това ще я кажа. Която е автоматик и е комфортно. Ще я давам. Какво значи ще ми я даваш? Тя ще е обща. Е, не, защото има мъже, които въпреки, че нали имат обща кола с жена си, не дават на жената да кара. Но... Няма да съм от тия мъже, които не дават на жената да кара. О, вижте колко добро мъж Ленци. Е, да се надяваме, че няма да я блъскаш много. Няма изобщо да я блъскам. Добре, обещава си. Да. Четвъртата цел е да стартираме поне два нови бизнеса. И сега някой... тия по сватба коли. Да, като цяло това ще си е предизвикателство, обаче искаме да се пушнем и двамата в тази насока, да стартираме нещо ново, някакъв различен продукт. Да, може, нали да не е, даже първо искахме да напишем три, може дори да не успеем да са два, но със сигурност... Да, това не е то приоритет, защото така ли не, че вече имаме бизнес върху който да се фокусираме и да градим. Както знаете, Genesis е този бизнес и той е доста потенциал, така че със сигурност ще продължим да... За Genesis има отделни цели, няма да ги споделяме. За Genesis има отделни цели, да. Да. Тях може в някой друг клип да ги споделим. Но и двамата, понеже сме така бизнес ориентирани и това ни е интересно, мисля, че ще е супер, ако успеем да стартираме наистина поне два нови бизнеса. Може имаме да не са супер идеи. Големи, да не са супер, как да кажа, иновативни, защото за нещо, което е по-иновативно, съответно си трябва повече подготовка. По-големи ресурси. Да, просто нещо, за което сме си говорили, нещо, което на нас ни харесва като продукт, нещо, което ние използваме. Все още не сме решили конкретно какво да бъде, просто имаме нахвърлени идеи, така че... Може определено би... визията на двамата е много голяма и хубавото е, че имаме една визия, гледаме напред заедно и със сигурност ще постигнем нещата, които имаме вложени вътре в нас, просто може да не постигнем също дали всичко от 2021-ва. Дали ще е другата, да. Но със сигурност, когато работим и в една насока и сме заедно, нещата ще се получат. Mm-hmm. Добре. Хареса ми това, което казвам. Да. Петата цел, сигнахме до пет. О, да, пет. Добре. Петата цел е нещо по... То не е по-лесно, просто нещо по-семпло, да си купим дрон. Това е петата цел. Да, просто трябва да дадем пари. Да, да сварям пари за дрон. Не е толкова, не е толкова сложна цел. Не изисква някакво. Но е нещо, което със сигурност ни се иска да направим, защото вярваме, че и влоговете, които ще може да правим като семейство за бъдеще, ще са на
друго ниво, ако искаме имаме наистина да дигнем нивото. Да. Нали, вие сте гледали до сега нашите влогове. Аз не казвам, че са лоши като обработка, но определено има много къде да се дигне нивото и с дрон, с помощта на дрон, определено ще стигне. И шеста цел пак е свързана с качеството на клиповете ни. И това да апгрейдим по някакъв начин, да вдигнем нивото. И да спестим време за много неща. И да спестим от нашето време, защото наистина в момента ни е доста трудно с всички тези ангажименти, които имаме. Особено на мен, нали, не че се изтъквам, но аз наистина не съм поел доста ангажименти. Ти си обичаш някак си така да си поемаш много неща. Да, и съм се разпръснал на 100 места. Което не е, нали, много добре, обаче същото време не е лошо, но трябва да намериш хора, които да ти помагат. Абсолютно. За тези неща. И всъщност шестата цел е да си наемем човек, може да го наречем видеографър, който да ни помага с заснемането на различни материали, дали ще е за отделните ни канали, за общия канал, за Genesis, за различните неща, с които се занимава, и просто този човек ще обработва материалите, ще помага с качването на тези неща в социалните мрежи. Също, защото, да, с идеи. Това също е важна част. Понякога ние самите нямаме време да мислим дори за нови идеи, за клипове, което не е хубаво. Защото... Или дори да имаме, казваме и след това забравяме за нея, да кажем, просто защото то няма и време, кога да направиш всичко останало. Така че определено трябва човек, който да ни помага с тази част, да снима, да обработва, да качва. Да дава идеи, да, абсолютно. И така. Да. И... Като за тази цел ще споделим малко по-нататък, нали, когато... Може би ще направим нещо като конкурс. Да, започнем официално да търсим човек за това нещо. Така че ако ти, който гледа, си човек, който се занимава с това и има страст да го прави, иска да се подобрява в това нещо, следи, може да се отвори възможно за теб. То може и сега дори да се свържеш с нас, ако си човек, който наистина се занимаваш това, имаш желание най-вече да го правиш, да се подобряваш и така нататък, ще се радваме да работим заедно. Така, ами аз предлагам да не споделяме повече неща, които сме подготвили. Аз си тръгвам. Чакай, само да кажа. Радваме, че ще успеем да постигнем всичко, което сме си поставили. И сега аз продължавам видеото сама. Да разказва за твоите по-лични цели. По-лични цели, като повечето неща ще ги правим заедно отново, но ще споделя само няколко неща. Добре. Благодаря ти. Моля, и аз благодаря за поканата в това страхотно шоу. Обичаме те. Благодаря за участието. Да. Може да донесеш малко вода. Окей, отивам. И до скоро. Преди да ви кажа за няколко от моите цели, искам да ви споделя, че е много важно, от личен опит ви го казвам, това в края на годината да си записваме целите за следващата година и също така да си направим равносметка за годината, в която се намираме, дали сме успяли да постигнем всичко, което искали да постигнем, какво не сме успяли, също защо не сме успяли да го направим, и също няма никакъв проблем, ако не сте постигнали някаква цел през 2020, например, което е доста възможно, защото тази година беше трудна за всички ни и определено беше необичайна. Ако не сте постигнали дадена цел през 2020 година, няма никакъв проблем да си я напишете и за 2021 година. Аз имам няколко цели, които не успях да постигна през 2020 година, и те ще останат за 2021, просто защото обстоятелствата не ми позволиха да го направя. От 4 години насам използвам планери, с които си записвам целите за предстоящата година. Като не просто ги записвам, ами нещо много важно, което много хора пропускат да правят, когато си записват целите, защото идеята не е просто да запишем това, което искаме. Идеята е да направим план как да постигнем нещата, които искаме. Защото без план ние няма как да ги направим. И когато вече мине нова година, нали, влезем в новата година и реално имаме всички тези цели, което е супер, нали, ние знаем какво искаме, имаме целите пред нас, но нямаме план. И вече е януари. И ние тепърва трябва да мислим как да създадем плана си. Сега то стана февруари, после стана март, и ние тепърва мислим плана за 2021 година за всички цели, защото всяка една цел по-отделно си има план за нейното постигане. Както казах, от 4 години насам използвам планер, и не просто пиша целите си в този планер за идната година, за новата година, ами всеки ден използвам този планер, за да структурирам следващия си ден, седмицата, месеца, най-важните задачи, които трябва да свърша, най-важните цели, които искам да постигна през месеца, през седмицата, през деня.
и така нататък, схванахте какво имам предвид. Като отличен опит ви казвам, че при мен планера наистина работи страхотно, защото се чувствам много по-мотивирана, вдъхновена аз да работя, защото без планер при мен е тотален хаос. Наистина си признавам, не съм от хората, които просто могат да кажат да, правя го и го правя. Нали? Да, когато кажа правя го, ще го направя, обаче аз трябва да си направя план, трябва да си структурам всичко, което искам да направя, за да мога да съм ориентирана в това нещо и да знам какво се случва и да следя абсолютно всичко. Ако пробвате, ако до сега никога не сте си записвали целите за деня, целите за седмицата, за месеца, за годината, пробвайте и разбира се, създайте си план към тези цели, а не просто да ги запишете, защото, както казах, страхотно е да си ги запишем, страхотно е да знаем какво искаме да постигнем, но е много важно да имаме план за действие. Освен план за действие, е много важно да си поставяме и срок за тези цели. Например, поставяте си цел, искам да започна да уча нов език през 2021 година. Искам да науча нов език през 2021 година. Окей, но кога искаш да го започнеш и кога искаш да приключиш? Защото е много лесно просто да си го напишем, че искаме. Много хора искаме да научим нов език, но трябва да си поставиш конкретно време. Например, започвам на 15 януари да уча испански и ще приключа на, не знам, 15 октомври. Просто пример, който в момента ми идва. Защото ако нямаме срок, ние е много вероятно да започнем да отлагаме тази цел. Затова, каквато и да е целта, поставяйте си срок и понякога да, може да се случи поради обстоятелствата. Много неща се случват поради обстоятелствата, да се удължи срока. Но когато ние свикнем да имаме срок, ние ще бъдем много по-стриктни към целите, които се поставяме да ги изпълняваме. Целите, които сега ще ви споделя, не са подредени по някакъв ред на важност, нали, първо, второ, трето. И също няма да ви споделям най-най-важните цели, които съм си поставила, защото те искам да бъдат изненада за вас, така че просто няма как да ви ги споделя, както и няколко неща с Радостин няма да ви ги споделихме, просто защото искаме да бъдат изненада. Ще започна с нещо, което всички като цяло може би си поставяме, когато започва новата година, и това е да започна да си лягам по-рано и съответно да ставам по-рано. Познато, знам. Наистина това си го поставям може би всяка година и наистина го правя, но доколко време го правя, т.е. да кажем, много често го правя за 1-2 месеца, след това пак започвам да си лягам късно, работя до късно, след това ставам късно, чувствам се зле малко през ден, докато се съвзема. И от тази година просто искам наистина да започна да си лягам. Знам, че не мога да изведнъж да започна да си лягам в 10 часа, при положение, че обикновено си лягам в 1-2 през нощта, но да кажем, да започна да си лягам в 11:30. Просто да е преди полунощ, за да мога да ставам по-рано през първите дни от годината. Да кажем, ще лягам в 11:30 и ще ставам в 7:30-8 часа. За да може и все пак тялото ми да свикне с този нов режим. Знаете, няма как просто да си лягаш в 1-2 часа и следващия ден да лениш в 10 и да очакваш да заспиш. Много пъти съм се пробвала да го направя, дори да съм измърна, просто не мога да заспя. И се въртя, става 12:30, чак тогава заспивам. Така че първо ще започна към 11:30 най-късно да лягам, след което ще намалям постепенно, например 11:15, 11 и се надявам така да стигна до 10 часа вечерен час на лягане, за да може да ставам, например, в 6 сутринта. Просто по този начин ще мога да се чувствам още по-продуктивна и да започвам деня си отрано и деня ми наистина да е доста по-дълъг и да имам времето да свърша доста повече неща. Втората много важна цел е това да чета по една книга всеки месец. Като тази цел си я поставих и за 2020 година и не успях да я спазя цялата. До към април месец или май месец се справих, но след това, когато настъпи лятото, отпуснаха мерките малко заради вируса, просто юни, юли, август и септември просто тотално ми се обърка това и не успях да чета по една книга всеки месец. После октомври, ноември и декември го поправих това, но все пак не успях да спазя тази цел. Така че отново си я поставям и ми се иска този път да прочета наистина 12 книги, като си го поставим като минимум. Тоест може да са и повече книги на месец, но искам това да ми е минимума. Една книга всеки месец, тоест 12 книги за годината.
като от следващата година, например от 2022, вече да увелича, да кажем, да сложа 3 книги всеки месец или повече, не знам. Ще видя, но вярвам, че ще се справя този път напълно. Друга цел, която решавам да споделя с вас, която си бях поставила в 2020 година също, е да се гримирам по-добре. Да започна да се гримирам по-добре. Като мога да кажа, че за тази цел съм сравнително доволна, защото наистина през 2020 година започна да се гримирам по-добре. Сега няма да поставям снимки на екрана да видите как съм се гримирала преди години. Но тези от вас, които ме следят малко повече по-сериозно в Instagram, са видяли все пак сторитите, които публикувам, снимките, които качвам. През повечето време се гримирам сама и са видяли разликата и доста хора са ми писали, че имам подобрение, за което много се радвам, че успях да го направя. За тази цел аз осъзнавам, че си трябва просто време, трябва практика на това нещо, но определено имам желание да се науча, не да ставам някакъв професионален гримьор, но например, когато имам фотосесии, да мога да се гримирам на много добро ниво сама, защото много често губя време да ходя при гримьор, който да ме гримира. Когато сме в София, особено има страшни задръствания и това отнема много време. И дори когато искам да запиша видео, което е малко по-специално, искам да изглеждам още по-добре в видеото, така че това определено си го поставям и за 2021. Друга цел, която си поставям и наистина се надявам много други хора също да са си я поставили, защото е нещо много важно, и това е да прекарвам повече време с семейството си и близките ми хора. Защото откакто съм се преместила да живея в София, наистина пътувам много рядко до Бургас, където са семейството ми, брат ми, баба ми и дядо ми, и наистина искам да прекарвам време с тях, да общувам повече с тях, да си говорим повече, да се снимаме, всички тези готини неща. И разбирам, че колкото повече пораствам, става по-трудно. Аз не казвам, че трябва всяка седмица да пътувам до Бургас, но дори един път в месеца да се прибирам за 2-3 дни, смятам, че е много добре. Добре, приятели, тъй като наистина се стъмни и преди малко отидох да погледна какво се случва зад кадър, започна става много тъмно. Много е хубаво така с лампичките, обаче много мразя, когато започна видеото на светло и след това светлината тотално се променя и става тъмно, за което се извинявам. Но просто много се забавих с започването на това видео. Ще съм ви много благодарна, ако видеото ви е харесало и ви е било интересно, да цъкнете палец нагоре за алгоритъма на YouTube. Също така се абонирате за канала ми, ако все още не сте. И да натиснете камбанката, много важно, за да не пропускате следващите видеа, които предстоят да бъдат качени. Може да оставите долу коментар под видеото какви са вашите цели. Или пък не, защото това е много дълго. По-скоро, каква е вашата най-важна цел през 2021 година. Ще ми е интересно да прочета всички коментари, така че очаквам ви. И също весело посрещане на новата 2021 година. Хъпнете си, разбира се, не прекалявайте чак толкова, че да ви става лошо и да ви заболи корема. Прекарайте си хубаво с хората, с които ще прекарате този празник. Облечете си хубаво, гримирайте се, направете си прическа, чувствайте се красиви и посрещнете подобаващо новата година. Благодаря ви, че бяхте с мен в това последно видео за годината. Обичам ви и ще се видим много скоро в новата година. Bye, guys!